Една новина, която ни заварва подготвени, бих казала, защото директно ще отидем към Перущица. Там се ограничава влизането в една от ромските махали. Вероятно сега и Благой Бекриев ще ни даде малко повече подробности. Става дума за нови случаи на COVID-19. Благо, каква е ситуацията? Здравейте от Перущица. Рано тази сутрин ромския квартал Запад в града осъмна блокиран и затворен от полиция. На всичките 4 входно-изходни артерии има контролно-пропускателни пунктове. Полицейските патрули не допускат никой да влиза или да излиза от ромската махала, в която живеят около 500 души. Има и напрежение, а в момента това, което виждаме, е, че полицейски бус разпръсва хората, които са се събрали по улиците. Поводът да се стигне до тази крайна мярка, затваряне на махалата, е, че има вече 5 доказани случая на заразени с коронавирус. Част от хората са тук. Има напрежение. Твърдите, че не ви пускат нито да отидете до работа, нито да излезете. Да, не напускат на работа. Обикновено, като всяка сутрин тръгвам на работа, блокиране тук е квартала. Аз не мога да ида на работа. За какво? За 5 човека. Махалата не са 500 човека, а са 2000. 2000. Ако станат тия хора да идат при тая кметица, какво ще стане? Може ли тя да решава съдбата на 2000 човека? Които са болни, един е в болница, които са под карантина, могат да ги блокират пред техните къщи. Ясно ли кои са болните и как, как е пламнала махалата? Ясни са. Не е пламнала. Един болен има в болницата. Само един болен. Да. Само един. Аз заради един това болен не мога да разбера. За един, че е в болницата, значи, брестовица... другите не е доказано, защото са си от тях и скитат даже сигурно. Не знам, не съм сигурен. Как е станало заразяването? Властите казват, че има 5 заразени, които са били контактни с още много хора. Не е ясно те пък кои са заразили. Огнище няма. Това е всичко е лъжа. Властите тук... Всичко е лъжа, господине. Всичко е лъжа за това нещо. Само един е в болницата. Той как се е заразил? Откъде е? Той се е заразил, заразил се. Не знам как се е заразил, но се е заразил. От чужбина ли е дошъл? Не, тук дойдоха в църквата някакви гости. Мъкни малко. Някакви гости дойдоха тук на църквата и пастора се заразил от тях. Но той е вече в болница и това е положението. Може ли всички... Да, пастора е в болницата. Всъщност той и... Говорим за преди... Каква църква е? Евангелистка църква. Тук евангелисти ли? Казвате, че сега не ви пускат нито да отидете на работа, нито да отидете и на доктор. И може ли да кажа нещо? Може ли така да се блокира квартала? 2000 човека да има... Вие работите ли? Да, работя. Сутринта с полицаите съм приказвала аз. Аз от 6:30 тук виса. Да се разреши, да си тръгна аз на работа. Къде работите? Какво работите? Какво работя аз? Багерист съм. Какво каза сега работодателя? Ами работодателя му очаква да ида на работа. Може ли цялата фирма заради мен? Добре, да но имат ли заповед? Заповед аз знам, че нямат. Как може да блокират махалата? Не може такава работа да има. Няма логика за 4 човека, да, които са си тука, а за един, който е в болницата, да затворят цяла махала да блокират. Колко души присъствате на тези литургии по време на пасторските речи? Не зависи. Никой не се е събрал, никой. 50, да. Те са дошли от някъде и той се е заразил. Откъде са дошли? Те са дошли, не знам от кой село са дошли и той се е заразил. Само един. Само един единствен. Откъде имаше хора? По целите градове, от почти насякъде. Ама те няма право да затварят махалата заради един човек. Ние не можем да ходим на работа. И работите ли? Да, трябва да ги храним. Трябва да работите ли? Да. Къде работите? Във фирма сме. А имате ли документ, с който имаме, да докажете? Имаме. Имаме това. Имаме си заповеди, имаме чичи. Имаме листове да работим, печати. Има ли хора, казвате 2000 души живеят тук, има ли хора, които работят в чужбина и са се върнали от там? Не, скоро никой не се върнал от чужбина. Никой не се върнал. Това не е законно. Но това нещо, което го правят в махалата. Тези, които се съмняват... Нямат заповед, нямат нищо. Аз сутринта съм отишла горе на полицията, съм искала заповед. Вие казвате, имате комшика, която ви е болна, така ли? Да. Която твърдят, че е болна. Но нито кашля, нито температура. Абсолютно ни най-малко никакви симптоми няма. Как е болна, аз не мога да установя. Аз колко души била контактна? Вие бяхте ли контактен с нея? Не, те сте ми са комши. Точно защото са ви комши и вероятно имате връзка. Виждате се, поздравявате се, срещате се може би и близо. Не близо, не се срещам близо и по принцип аз само работя, но нали контактуваме по телефони, тя ми е братовчетка даже. Но няма нищо такова. Как се е заразила?
Ми, от църквата, нали? Не е заразена, бе. И казват, че е. Точно това са чуди. Разберете го това нещо. Точно не това е заразена. Само един единствен е това. Пастора. Чувате какви са? Добре, чувате какви са настроенията. Разбрахме, че пастора е първият, който се е заразил. Той на 54 години. Това, което знаем е, че преди дни е посетил личния си лекар, който му е поставил диагноза пневмония и се е наложил да се лекува вкъщи, но състоянието му се влошило и е транспортиран в инфекциозното отделение на университетската болница Свети Георги в Пловдив, където и в момента се лекува. Този пастор е заразил 4 души, които вече са с доказан коронавирус, но тези 4 души са били контактни с още много хора в махалата и това е причината тази сутрин тя да бъде блокирана. След по-малко час властите ще дадат извънреден брифинг. Ограничителни мерки, да, западняците в този квартал Запад в Перущица са изключително недоволни. Може би трябва да им се обясни по-подробно и категорично защо се прави всичко това, понеже се приема с най-голямо разбиране тази забрана да се стигне до работните места. Но изявление ще има на властите, да. Разбираме. Още информация от този извънреден брифинг. Следете в новините на Нова.